Привет на всички! Сега ще направя ново видео, в което ще сравним двата детектора от серията GoFind. GoFind 44 и GoFind 66. И ще видим какви сходства имат и по какво точно те се различават. Защото единият струва 420 лева, другият 550 лева. Първо, като размери, и двата детектора. Ето вижте, те са абсолютно еднакви. И двата в сгънато състояние и в разгънато имат еднакви размери. Системата за сгъване и разгъване пак е една и съща. За прибиране и разгъване на контролния блок пак е една и съща. Даже вижте визуално самия дисплей пак си прилича. Ето. Всички бутони по екрана са абсолютно ни същи. Също така и размера на сондата е абсолютно една и съща. В двата случая имаме бутон за регулиране на чувствителността, на звука, бутон с който сменяме програмките, бутон за безжична, бутон за бутут връзка, да го свържим с едно приложение, което се сваля на телефона, бутон за подсветка и бутон за прижим пинпоинт. С този бутон ние локализираме точното място на предмета под земята. Включват се пак от една и същата страна. Ето този бутон. В двата случая имат жак за слушалки. И двата случая двата детектора говорители са еднакви. Тоест, самата система, самия контролен блок и самите стикове са абсолютно едни и същи. Така че визуално разлика никаква няма. Сега ще стартирам и двата модела. Да видим разликите, дали имат разлики вътре. Само ще ги обърна. Така, ще стартирам първо GoFundMe 66. Сега, менюто абсолютно едно и също. Сегментите са абсолютно не същи. Ето при Golf 44. Пак е едно и също. Сега, с бутона за чувствителност, колко нива имаме? 1, 2, 3, 4, 5. Ще го сега. А тук? 1, 2, 3, 4. Тоест, тук имаме само 4 нива за чувствителност при GoFundMe 44. За звук 2, 3, 4, 5. Тук вече имаме на сложен 3, 4, 5. Пак 5 нива. Може да го махнем в двата случая. Подсветка по един същ начин работи. Бут от връзката. Пак по един същ начин работи. Само, че тук е разликата, че при GoFind 66 самото приложение, което се сваля, е, е с повече екстри. И затова тук вече малко по се дига цената. Но реално погледнато това приложение, не знам дали ще го ползвате, тъй като вие вече си имате детектора дисплея, а то, това приложение помага дисплея на, от самия детектор да се показва едновременно на телефона. Реално погледнато, само ще хабите батерията, но като екстра е хубаво да се използва. И в двата случая имаме лед индикация отгоре. Когато имаме цветен метал, се показва зелен цвят, когато е червен цвят, се показва, когато е железен метал, предмет под земята, се показва червен цвят. Сега, колко сегмента може да махнем с а, е този бутон или реално колко програмки за да търсене имаме? Махаме черните метали, махаме фолиото и махаме и третия сегмент. Тоест, остава само от силно проводимите елементи, предмет под земята. А при GoFind 44, едно, две, само ето тези две, двата сегмента може да се махнат. Ето е втората разлика между 44-та и GoFind 66. Значи разликите са следните. При GoFind 66 имаме с едно деление, с едно ниво повече за чувствителност, т.е. и най-дия малко по-голяма дълбочина дава. И тук има повече програмки за търсене докато тук с една програмка по-малко и едно деление за чувствителност по-малко. Сега все пак разликата в цената е доста голяма. Разликата в цената е около 130 лева. И едната, едната графа, която отбелязахме, цената се дига, защото има едно деление на чувствителност повече и една програмка повече. И сега ще видим комплектацията каква е. Това е комплектацията на GoFind 66, а това на ето виждате при 66-та има сушалки, комплект оригинални, пластмасова лопатка и водостойчив клев за телефона и ето такива стикерчета, камуфлажни за детектора. Ето го, това е всичкото, което влиза в детектора GoFind 66. А па, при GoFan 44 имаме само такива две камуфлажни стикерчета. И реално погледнато самите оригинални подаръци от MyLab, те дигат и цената на GoFind 66. Затова вие когато купувате, ако не държите на тези екстри, реално погледнато може да вземете GoFind 44, защото получавате почти абсолютно един същ апарат, само че с по-малко екстри в комплекта. Т.е. получават само тези две стикерчета. А вече ние от Sofia Detectors, като ви го продаваме в Fine 44, ще ви спратим е така метална лопатка и комплект слушалки, като подарък. Благодаря за вниманието и да носам бил полезен.